Точно така. И точно така. Директно от нашата махла. Нали се сещаш автогарата Мак Драйфа? Тук ще съм сега, от мен ти са драйфа. Come on. И гледам много патрука, пак преджуват някакви цивилни, снимат отстрани с фотоапарати, после ги качват по сайтовете компромати. Цялата държава е краставици и домати. На кого да приличаш, като го няма баща ти? Гледаш дилъра и правиш от аптеката салати. Порасваш, почваш да изневеряваш на жена си, колкото и да търсиш, не виждаш целта си. Вълната ме носи, гледам по улиците боси. Отсреща мерцедеси, човек обувки за хиляди носи. Някакъв в погледа нещо му няма, седи и проси. В главата ми изникват всякакви въпроси. В България сме, знам, има само две класи. Едните са богати, другите са сиромаси. Уж сме една от най-великите раси. Яси, да не продължавам по-нататък. Да. И няма да се дам точно на вас. Пляс. Майка чипа перас. Come on. Yeah. И се наядаха, само тия дето крадаха. Уж към добро ни водеха и ни управляваха. И както дадо ми вика и баха, мамата на държавата обаче ни откаха. Напълно ни удавиха, колите, наркотиците, курвите ни оправиха. Маса пари се въртят и страната нерегламентирани. Без данъци, без закони, без заплата. Амфетамини, рини с голямата лопата. Пенсионери на село в двора си гледат тревата. Днешни дни, затова знаят и децата. 9 годишно пиш леме ми се прави на дюр в махлата. Малък най-грешния път да си избрал. Ще кажа, че на майка ти и ще стане скандал. Всеки ден за тревите, слушал по новините. За пикото е чувал, за сливен за фабриките. Ясно ви е да таца, ама са правите, че спите и нарочно се държите. Затворени очите, искате да не убиете, ама няма да стане така лесно. Защото се чувствам чудесно всеки път като глътна хапчето. Майка шива. И няма да се дам точно на вас. Пляс. И майка ти шива в